Венима by Via Caravan просто заема централно място. Колисите ви представям от рилсовете на най-известния турски влогър. И малко се чувствах като във филм на Лиам Нийсън. Странна ситуация имахме предишното такси. Здравейте хора! Днес е втория ден от представянето на Венима by Via Caravan в Караван Шоу Бурса. Вчера беше изключително емоционален ден. Не бяхме спали. Бяхме много изморени, но беше пълно с емоции. Сега влизаме на изложението, после ще се... Първите посетители вече започнаха да идват. В момента е към 10 сутринта, но все още е доста спокойно. Има и фотографии. Медиите да снимат представянето на Венима by Via Caravan в Турция. А ето тази картина е специален подарък от нашата дъщеря към Венима и Via Caravan, която тя собственоръчно нарисува. Много сме горди с нашата дъщеря. Абсолютно. И господин Дилгеров. Привет, привет. Вчера сте видели най-вероятно вече кадрите от почти цялото изложение. Не снимах абсолютно всичко, но повечето места ги обиколихме, разгледахме. Видяхте ли някъде по-добро изпълнение от това на Via Caravan? Аз не. Честно казано, повечето бусове конверсии бяха наистина много добри. Венима се представя с топ. И тук на Караван Шоу в Бурса, точно както на къмпинг и караванинг Експоцентър 2025, Венима by Via Caravan привлече огромно внимание както от посетители, така и от медии. В България всъщност не съм следила как са отразили събитието нашите медии, но тук има изключително медийно влияние. Това е първият български бранд, който има съвместно партньорство с турските Via Caravan. Ците са просто удивителни, наистина толкова майсторски направени, толкова добре изпипани. Вчера, освен че много медии, както и в момента има, дойдоха да снимат партньорството на Венима by Via Caravan, така лично кметът на Бурса дойде да поздрави началото на нещо наистина голямо. Освен това имаше много звезди, много инфлуенсъри, които дойдоха. Както вече видяхте, Мехмет Чевик, един от най-големите турски звезди, дали го наричат турският Азис, дойде и беше посрещнат с грандиозно шоу. Беше изключително вълнуващ ден. Ще видим днешния какво ще ни предложи. Останете с нас, за да разберете и вие. Това са нашите посредници. Здравейте! Аз се казвам Бахар. Бахар се казва. Николай, Мария. Сега са нашите посредници. Бяха наши клиенти. Сега вече сме посредници. След като направихме тяхната кола, вече миналата седмица бяхме на изложение в България, заедно с тях. Защото исках да научиш какво правихме в България, как мина цялото изложение, как вървят нашите. От сега нататък оставям ви да разговаряте заедно. За първо време искам да попитам за нашето изложение, как намерихте, добре ли е? Ами искам да кажа, че Organisation çok yüksek
yüksek seviyelerde gördüğüm kadarıyla. En güzel bir şekilde kendini temsil ediyor, söyleyebilir. Kimse alınmasın, diğer firmalar diyor. Biz de sizi tanıdık. Ние, понеже се запознахме с вас сега, макар че сега се запознахме, ние също много се радваме да разговаряме с вас. Bir öncesinde Bulgaristan fuarındaydınız. Geçen hafta sanıyorum. Nasıl geçti? Миналата седмица бяхте в София, в България, на изложението. Искам да попитам как премина всичко. Ами, доста добре премина. Çok güzel geçti bizim fuarımız Bulgaristan'daki. Българските каравана, фенове и общество е доста голям. Има вече голям интерес. Bulgaristan'daki fenlerimiz var ve çok büyük ilgi odağı olduk. Via Karavan olarak çok büyük ilgi odağı olduk. O zaman biz çok mutlu olduk sizi tanıdığımız için, işbirliğiniz için, partnerliğiniz için. Много се радваме, че сте станали посредници с Via Karavan. Bundan sonra En iyisini. biz de bol bol Bulgaristan'a geleceğiz bence. Ние много често ще идваме в България вече. Hemen fotoğraf çekelim. Никой е бивш футболист, казва господин Хюсеин. Съжалявам, че не съм играл в Турция. Çok üzüldüm. Keşke Türkiye'de de oynasaydım futbolcu. Futbolcu olmanıza çok sevindim. Много се радвам. Sizinle aynı masada olmaktan da çok mutluyum. Аз съм сред вас. Много се радвам. Много съм щастлива. Biz de çok sevindik. Teşekkür ederiz interview için. Arkadaşları çağırdık. Öyle Onlar mi? bizimle. Ще заповядате ли? Това са наши приятели. Заповядайте. Merhaba. Bahar. Merhaba Bahar. Ще може ли да кажете името си? Как намерихте организацията тук на изложението? Ще може ли да кажете няколко? Çok güzel oluyor. Ama genel olarak Via Karavan iyi benim karavan çok iyi bir şekilde kendini temsil ediyorlar. Her zaman öyledirler. Bir karavan bu işte başarılıdır. Винаги така се представят. Sizi tanıdığımız için de çok iyi oldu. Много се радвам, че се запознахте с вас също. İnşallah biz Teşekkür de ederim. Bulgaristan'a geliriz. Дай Боже и най-скоро време и ние да дойдем в България. Özel olarak sizi davet ediyoruz dedi Niko. Teşekkür ederiz. Много благодаря. Değerli katılımlarınız için ve işbirliğiniz için tekrar tebrik ediyorum. Teşekkür ederiz. Това, че участвахте на изложението, специално искам да ви благодаря на всички вас. Çok teşekkür ederim. Bizim için süper içiydi. Çok teşekkür ederim. Има още едно изложение, ето там. И след малко ще ви разкажа вчера какво ми се случи. А сега ще ви разкажа вчера какви ги се творих. Вече тръгваме да се прибираме към хотела. Аз излизам от нашето изложение, вместо да отида на изхода, тръгвам да влизам в другото изложение. Хората там ме питат, за първи път ли сте тук? И аз да. Показвам си баджа, те ми записаха всичко, дадоха ми баджа тяхното изложение, влизам вътре и гледам нещо друго изложение. И къде попаднах аз? И всъщност едно от момчетата ми изпрати до входа, до изхода по-точно ме изпрати. И сме, сигурни ли си, че някой те чака в вход? Казвам, да, сигурна съм.
На открито се ориентирам абсолютно перфектно, но на закрито, ако ме пуснете някъде, съм се загубила, както винаги. И понеже Сашо много добре знае, се върна да ме посрещне. Добих се с бачета още едно изложение, което дори нямам представа за какво. Мале, банята е страхотна. Даже и двама има. Не, уникална е тази къщичка. Не е на колела, но е уникална. Уникална, банята е много хубава. Не само банята, цялата къща е страхотна. Много добро изпълнение в интерес на истината, много функционално изпълнение, най-вече. И най-голямата е Ето с тераска. Камина има, видя ли? Електрическа камина. Какво тази камина? Тази камина е газова камина. Да. А не е електрическа, газова. Не е електрическа, е газова камина. Да спиш под звездите. Ето тук има различни варианти. Тук може да се избере човек. Много е добра. Ето ви я отдалеч. Ето и тераската зад. На гърба на къщата от спалнята. И моята принцеса е тук. Хареса и тази къщичка. Еми, ако е послушна, може и да я има. Е един от най-големите инфлуенсъри, дори е възможно да е най-големият инфлуенсър с над 840 000 последователя в Турция, който прави шоу във всичките бусове, каравани, по всички караван шоута ходи. Направо уникален. Видеята са му, сега ще видите зад кадър. Трети дубъл. Четвърти дубъл. Човека си има цял екип, който да се грижи за видеята. Може би пети дубъл. Уникален е просто, как ги измисля. И както сами виждате, изобщо не е лесно да се прави дори един рилс.
Това искрено ме изненада. Току-що ни донесоха джанки. Тръгнахме си от изложението, защото искаме да разгледаме и бурса. И крайните квартали. И крайните квартали. Ето, И луксозните квартали. всички. Ето вижте къде сме сега. Да. Бяхме в някакъв много странен квартал. Вече сме в цивилизацията. Но преди малко се чувствах като във филм на Лиам Нийсън. Добре, ето ни го хотела. Стигнахме. Сега отиваме да се освежим малко. Отиваме на разходка в бурса. Бурса от високо. Ето това е хотела, в който нощувахме предишния път, като идвахме до Вия Караван да вземем черния бус. А ето това е родната къща на Кемал Ататюрк. А това е най-голямия парк в Бурса. Тук много магазини за булки. Да. Модерни. Да. Това има най-голямата джамия бурса. Точно тук идваме. Коза хан. Не искам такава златна гривна. Не, мати. Сходихме се в Стария град на Бурса. Сега хванахме едно такси и ще ходим на вечеря. Хюсейн Бей ще ни води на ресторант. Много странна ситуация имахме. Предишното такси ни закара на едно 300-400 метра, остави ни до някакъв мол и каза тук е. А ресторанта е на 13 км от тук. И спря просто и трябваше да сменим таксито. Ама показахме Google Maps къде да отиде. Той не знае да работи. Той въобще не знаеше къде се намира.
Не, това трябва да се снима от по-далече. Лятото няма. Уникално е просто, браво. Това е нещо ужасно вкусно. Ден номер 3. Хай.